ましょう。Vreau să vină tocmai o horă, ducă? Tocmai o horă ne numească, noi suntem jocul semnului concert al Pailea. Nu obiceam temata за pop-folk, în principiu, Bulgaria никой не говори за pop-folk. Хората се събират интелигентни млади хора. Не, ние мразим pop-folk-а. Pop-folk-а, да, пошлост, тази противна отвратителност. Са три чашки. Изведнъж всички издават всички текстове на песни, всички имена на албуми от първи албум на Сашка Васева до 57-ми на Слави Трифонов. Но не, ние не слушаме pop-folk, просто седите имаха сватка на целите. Мисля, че хората в България, които слушат pop-folk, са малко като тръвесите. Малко го правят публично, но има много други. Аз по принцип много се кефа на филмите на ужаси. Винаги има, ако се сещате в филмите на ужаси, има някаква сцена, примерно, речем Мери и приятели Джони бягат из гората и ги преследват и по едно време застрелва Джони и той пада. И Джони казва тогава, студено ми е Мери. Значи колкото филми да съм гледал, стотици, колкото мерите да съм виждал, ни едно мери няма едно одеяло да даде на този Джони. Е пак ти кажете, значи, ако Джони не беше изгубил 5 литра кръв, щеше да я напусне и да се върне и да излезе от тая гора. И тогава вече Джони се унася така, тръгва да заспива и мери така, не Джони, не ме остави, не ме остави Джони, не ме остави. Мери, слушай сега, просто представяй сега, човека са го гонили зомбита цял вечер в някаква джунгла в Чернобил. Човека е изморен сега, остави го малко, какво се притеснява, че той ще умре примерно по естествен начин, докато спи. Баба ми умря по естествен начин, тя една вечер си казва, дядо лека нож, какъв е той, той е, ох. Ама Джони няма да умре по този начин, Джони ще умре, защото са го застрелили в сърцето. Той няма да умре, защото е заспал, остави го малко, си почине, бах ти човека. Много се кефа по принцип как хората умират в филмите. Ако се сещате, примерно, ако сте гледали те първите филми от 20-те години, примерно, как застрелват някого... Те филми, старите... Да. Ако се сещате, смисъл, ако сте гледали някакви архиви, ако не се сещате, може да отидете в Народния театър, те го правят там. После има еволюция в умирането и вече гледаш към, нали, 90-те години екшените, които аз съм гледал като малък, примерно. И всеки умира на забавен кар. И всички стоят. Никой не заляга. Всеки стои. И добре, тези хора не са ли чули за залягане, падне долу, прави се на шапка нещо, напри се по плосък на земята, преструви се на нещо, поне след третия куршум падни за малко, почини се и пристани пак после. Или като заобикарят някаква къща, нали? И важат узите те пръщи. Следва на всякъде начин, освен ако това е къщата на Спайдърмен и Спайдърмен скача по полилеите, няма смисъл да стрелеш горе някъде, когато всички са залегнали долу. Не се ли сещат, че някъде под вратата има някой залегнал? Или главният герой случайно се е навел под масата си, завържа обувката и изведнъж тая гледа къщата му като Елзет станал, бе. Какво става, град ли имаше? Много се кефи на филмите на ужаси. Въпреки че има супер тъпите неща, които стават. И хората умират под най-тъпия начин. Никой не проверява какво има на задната седалка в колата. Някой се прибира късно вечер, гледа, вратата вкъщи е разбита, на пода има парченца мозък, опитва се да включи лампата. Изключена няма нищо и той. Че аз изключих ли компютъра като мастурбирах в кефа? Дай да отида да проверя сега. И всички умират по най-нелепия начин. Аз преди това си направих един списък с качества, които трябва да притежава един човек, за да оцелее, ако случайно попаднете в филм на ужаси. Значи първо, ако сте черен. Окей, второ. Като цяло трябва да имате много приятели, да избягвате средствата за масов транспорт и може да оцелеете. Един от любимите филми на мен лично е Междузвездни войни. И аз винаги съм се възхищавал на въображението на Джордж Лукас с всичките супер грозните създания, които е създал. В смисъл, аз съм виждал всяки грозни неща, бил съм на дискотека в Дупница, смисъл... които са супер отвратителни и се чудят той как е измислил този филм. Бил някакъв супер напуши, някакъв... Чай сега, слушай, ще направя един филм, в който Рид
цари ще се пият в космоса с мечове направени от светлина. Не, не, чакай, чакай. Първо ще накрая, ще направя край на филма. После ще изчакам 30 години. И после ще направя началото. Ама не, то, ми е интересно кой е измислил костюмите в този филм. В смисъл, Леди Гага е била малка това, не е тя. Може да е бил примерно личният дизайнер на Елтън Джон. Хайде всички, правим филм, съберем се заедно, хайде всички, едно да трим. Каква е тая малка шапка зелена тука? А, това е Мастер Йода. Той е най-малкият джедай, но най-силния. И кой казва, че е човек, който сте няма комплекси? Значи тебе ще те облека в костюм на кунг-фу инструктор. Ще ти сложа малко бели костюм от коза на главата. Айде, бега от тук. Аз обичам да гледам и телевизия, примерно има някой предава, някой много кефят. А, обичам да гледам хороскопите. Винаги хороскопите ми дават най-ценните неща в живота, които всеки ден си пускам хороскопа на Елена. Козирог, ако сте гладен, яжте. Ако е студено днес, обречете се по-топло. Водолей, слънцето днес ще изгрее, после ще залезе. Поне да имаш някой по-интересен, който да ги чете хороскопи. Примерно, представете ли си, къде си в Царов да вариш хороскопите? Тази хоризонта за Козирог започва с ЩЕ, завършва с Е, три звездички, това е, както публиката, да, това е щастие, точно така. Окей, okay. Okay, от устройството хоризонта имаме, започва с Д, завършва с Е, някой здраве, точно така. Окей. Много интересни неща, които може да се гледат по телевизията. Като цяло, имам една идея въобще за едно предаване, което е много интересна. Понеже българската провинция, за хората, които живеят в големите градове, които нямат често път по селата, не знаят колко привлекателна е българската провинция. Ако примерно вземе някакво предаване от Discovery Channel или Animal Planet да отиде някакво село в България и да показват какво се случва там, какви интересни неща се случват. Примерно някакво предаване тече се през нощта в едно средно статистическо село в дивия северо-запад на България. Баба Пена е легнал да спи. Междувременно група роми се опитват да прескочат товара и за да откраднат телевизора и великотърно. Ромите са като повечето хищници нощни животни. Купуват през нощта малки групи. Като малки, те се разхождат после и ядат зелени джанки. Прасните екземпляри, в момента имаме три прескочили оградата. Те не знаят, че баба Пена лежи на легло, под което има три заредени пушки кръмаклики от Балканската война. Тя е инсталирала специална оранена система за ранно предизвестяване, която включва радиоточката. И има няколко капана за вълци в градината. Това би било много интересно. Едно нещо, което не знам, момчета, дали само аз го забелязвам или вие също. Не ми ли се струва, че мъжете ни е станали все по-големи педераси с течение времето? Да! Не съм момче, аз не така. Ама в крайна сметка не ставам... Аз се спомням, като бях малък, баща ми беше толкова космат, като играех на клиница с крик под мишницата. Сега просто, не, трябва да се обезкъсняваме, не е хигиенично, трябва това, трябва. Не, в тази храна има прекалено много въглехидрати, тук има прекалено много магазини, трябва да има и колко спотини. Те гащите са прекалено широки, те са тесни, те са направени в Китай. Помните ли времената, когато носихме гащи до момента, в който ти се скъсат на газа гащите? Момента, в който има толкова дупки, че ти не знаеш в коя дупка си вкараш краката. Обаче ги носиш още, защото сега са готини, защото има дупки. Да. Или пък когато носиш някакви гащи и като дете и вече те ти стават къси, обаче мама после ги срязва с ножицата, имаш къси гащи и ги носиш още 2 години. Или как всяка дреха имаш и жизнен цикъл. Първо купуваш дрехата, началото, нали, много готин, не излизаш на мъка с нея, после става само да играеш с приятели, после за вкъщи, най-накрая правиш погребение. 5 години пък бях в тези гащи. Ставаме все по-големи педераси сега. Като бяхме малки, въобще не ни пукаше за нищо, човек. За нищо, аз като бях малък, си спомням, разхождаш се някакво, ти са бели кожата по гърба, лятото си целия си изгорял, главата ти обръсната, тук не знам защо. Единия приятел, имах приятел, който се опита да си пробие дупка в ухото с нож. На третия път успя, сложи си една обица от Лъки Бой. Въобще не му пука за нищо. Помните ли тези татуировки от тъвки, които си лепиш по ръката? Пиваш търкаш, накрая отлепяш. Аз съм си взял някаква татуировка на цвете да изглеждам, аз поне съм космато дете, изгледа като кактус. Няма значение. Аз пак съм кеф и не ми пука малко. Няма значение. Не ми пука за нищо.
Няма, караш някакво колело, прибиваш се, нито плачеш, нито нищо, в единия край ти се белее кокъл, на другия имаш някакви камъни, някакви пъвета и зад. Не плачеш нищо, връщаш се вкъщи, закъсял си 5 минути, майка ти те шляпва по дупите. Майка ти казва, виж сега, не само ще ядеш студена вечеря, изпусна сега и лека нощ деца, да. И тя тогава казва, добре, аре, аре, вземи си нещо шоколадче. Не искам шоколадче. Аре, гледай си на Nintendo. Не искам на Nintendo. Аре, добре, ще ти вземе много колело. Какво колело? Е, само се бавам. Само се бавам. Ще да бяха весели времена, които бяха лазо. Сега децата са много по-разглезани, сега децата не знаят какво искат. На всяко дете им купуваш някакви... Аз си помня времената, когато си играех с някакви камиончета за по 30 стотинки, сега децата купуват някакви роботи за две заплати на баща си, отива на детската градина, на другите деца му казват, дай си играй с камиончета за субота, дай си играй с субота, дай си играй с субота. Не може да си играй с субота. После се връща вкъщи, само с един крак. Баща му почи с него, сега ще му правим погребение. Бори си играеш с камъчеца. Абе, въобще, децата сега са разгледани, не са като някакво. Помните ли вашите примерно дядовци, като ви се бави, като са ви разправили как са си играли, като са ви малки? Ние като бяхме малки, плетохме тук роклички на куклите, извеждахме козите на разходка, нали, увувахме за мамути и такива неща. Ние като бяхме малки, играехме на криеница, играехме на гоненица, някакви такива. Сега вече за тези игри има по едно приложение. Децата сега, поза мене. Това не е същото вече. И като цяло, времената се променят най-вече по отношение на това какво искат децата. Аз като бях малък, се кефих примерно на това да имам всички миришещи картинки от детската градина. Да имам най-много миришещи картинки, да съм изгледал всички епизоди на почетата. Нали, други, а сега децата се интересуват от съвсем други неща. Сега малките момичета си казват, искам да бъда принцеса, може да ми карме или каква си заплата. Момчетата искат, аз искам да ставам футболист. Значи хубаво, футбол е супер кариера, признавам. Обаче футбол е само игра. Аз като бях малък не съм искал да стана герой от любимите ми игри. Аз като порасна искам да стана контртерорист. Или мога да стана паладин, ама само ако е над 50 лева. Не. В смисъл децата си сега са съвсем други мечти в сравнение с някога. И най-вече това, което искам аз да ви кажа е, че ние като бяхме малки бяхме щастливи. Бяхме щастливи от всичко. Аз си спомням детската градина. Помня си първата ми приятелка детската градина. За първи път като се целувах в детската градина. Помня за първи път като правих секс в детската градина. Бях щастлив. Децата бяха щастливи. За всяко нещо. Ай, пеперо, така, ай, какво е това? Баба, защо си толкова студена и не дишаш? Всичко беше, нали, забавление. А сега дори да направя секс и накрая слушам на... Фак, утре трябва да ставам рано за работа. Не съм довършил проекта. Факт е, защо си докарал на главата тези простоти? Колко ти дължа се? Сега хората не сме доволни. Помислете си, като бяхме деца, нямаш образование, нямаш работа, нямаш приятелка и пак бяхме по-щастливи от сега. Къде се бъркахме, бати? Сега, цяло днешно време, всичко сме недоволни. И хората стават сега по-недоволни с години. Вече ставаш възрастен човек, събуждаш се сутрин, гледаш в огледалото, изглеждам грозен, кисът е старомодни дрехи, мириша на урина, бях умрел в войната. Вчера се разхождах в Борисовата градина, спънах се в собствените си топки, дори не усетих болка. Хората са недоволни все повече, вместо да се радват. И една друга тема, която си мислех да говоря с вас. Това е, много мъже си мечтаят за това момичетата да ги свалят тях. Не отиваш някакво момичета заговаря и така, окей. Значи момчета трябва да кажа, това ще ви побърка, ако момичетата почнат да ни свалят. Ако едно момиче дойде и почне да ти говори нещо, значи първото нещо или търсиш хуй в гащите, или ми скрити камери в стаята. Това е напълно ненормално. Аз ще ви разкажа една истинска история. Въобще не става дума за някакво сваляне, не става дума за една. Значи аз на работа работя в един офис и до мен има точно един диспенсер за вода. И нали идват всяки мацки си наливат вода, защото момчетата не пият прясно. И някакво ново момиче идва. Нали си пълни вода там и идва веднъж, втори път и накрая, нали, ме заговаря, почваме си говорим, нали, по едно време. И както си говорим, по едно време тя ми вкарва ръката. И сега както си говорим, тя ми казва, много интересно, аз ще оставам на мене и ще тръгвам. Има докосване, нали, то е едно природа ми да. И
си тръгва. И първото нещо, което ми е голяма призвата, пак с някакви презервативи. Jesus fuck. Не знам какво правя, къде да е в офиса, в туалетната, какво да е правя. Тя има ли си приятел, няма ли си приятел. Не знаеш какво правиш, въобще се побъркваш. Аз бях в парка един ден, в парка се стоя на една пейка и минава някаква мацка покрай мен и ми се усмихва, някаква непозната. И аз не знам какво правя. Да и се усмихна в гръб, да отида отпред, да и се усмихна, да изявам подарък, не знам какво направя. Най-накрая изтичах до нея, ударих я в корема, казвам, стига, аз имам чувство, бе, бати, бе. Въобще има толкова много различия между половете, аз не знам. Аз въобще някой като ми говори за някаква равнопоставеност между половете, това е за мен концепция като българската рап музика, смисъл, не съществува. Една от любимите ми разлики. Вие всички момичета казвате, вие момчетата гледате само външния вид, ние гледаме красотата на душата. Момчетата гледат само външния вид, момичетата красотата на душата. Не знам как се случва така, че винаги най-красивите мъжки души обикновено карат бентлите, имат шокерите. Не знам как. Става, но в крайна сметка няма значение. Друго нещо, което ми е много интересно, една разлика, която е много фрапантна, това е разстоянието между две дълги връзки за момиче и за момче. Значи, примерно, в дълга връзка си имаш някаква пауза, някаква брейк, нали? И после още една дълга връзка. Сега, примерно, за едно момиче, да речем тая две години връзка, после има 5 дена почивка, после 3 години връзка, примерно. За момчетата е нещо от сорта на 5 дена дълга връзка, 3 години почивка, 5 дена. Но не, мисълта ми е, че... За едно момиче връзката и преминава като, нали, а връзка, колко интересно, все по-интересно, обичаме се много, а вече става скучно, ай се разделяме. За момчетата е нещо особено, връзка, къде избява? Къде съм? Пак ли съм? Пак! Сега съм на пропаната пустиня на необвързаността. Пак гледаш като туестърните, тея храсят. Помощ, помощ, помощ! Има ли някакви гарги на тебе? И тези 5 дена, това е най-интересно. Знаете ли какво се случва в тези 5 дена за момичетата? В тези 5 дена почивка. Сосич фест, яко! Излизат с всякакви пичове, секс, спирки, най-мръсните неща, човек, всякакви размери, всякакви вкуси, всяко, всичко става. Непрекъснато сосич фест, денонощ, не знам как, нито веднъж се запознах с една мацка по време на сосич феста. Никога, нито една позната не съм я засякал по време на сосич феста. Знам, отивам, говоря се с някакви приятелки, които са имат връзки, нали, викам, добре, момичета, как върви връзката, така, добре, не, окей, аз отивам, примерно, взема си някаква отписка, два месеца отивам на морето, после читам вестника, Софианка се раздели, лапа 17 хуя за 5 дена, всичко, fuck this! Пак не бях там, Jesus! И аз се опитвам да ги търся те, влизам в някакъв клуб, нали, гледам някакво момиче, танцува такова, нали, някакви... Отивам да си говоря с нея, не, тя си има връзка. Да, те момичета не са такива. Те момичета, тя влиза за 5 минути и казва, ти вземай сега като тръгнеш в колата. Е, това са. Сосич феста, няма почивка, брат. 5 дена... И...